дават лодки под наем без да имаш лицензия. Та днес да видим дали ще прескочим страха от вода. Пристигнахме. Капитане. Никога не съм спирала да се уча. Винаги съм инвестирала страшно много пари в мене да се обуча. Тъмъничко ще ви разкажа защо този мирис на бензин и на вълнение в морето ми носят много лоши спомени. Здравейте! Добро утро! Добро утро и от мен! Днес ще ви вземем с нас на лодка в морето. Нямаме такава книжка за каране на лодка, за шофиране, защото... Все още нямаме, защото аз ще се запиша да направя. За голяма лодка. Първо, едно на ръкаче и двете не можем кой знае колко да плуваме. Нали? И съвсем друго е това, че нямаме и книжка. Но пък разбрахме, че тук в съседния град до нас, в Испания, в Тарагона, дават лодки под наем без да имаш лицензия. Така че днес толкова е, според майка ми, безразсъдно това да не можеш да шофираш и да вземеш лодка и да не можеш и да плуваш. То това май е по-безразсъдно, да не можеш да плуваш и да вземеш лодка. Защото е малко като те страх от мечки, не ходи в гората. Нали? Но ние сме рискови играчи, затова сме там. Да. Така че страх ни е от мечки, но отиваме в гората. То нали знаеш, като ти се наложиш, ще се научиш да плуваш. Да. Така че... Хвърлят те в дълбокото. То малко, честно да ви кажа, е като това моето, където искам да ходиме в джунглата, на сафари. На Серенгети. Да, защото имам много голям страх от всякакви животни. А пък искам да отида да спя в... не само да спя, да направя сафарита, да съм... При слоновете. Да, сред жирафи, слонове, лъвове. Там е слонове, няма Аз си го представям много добре това, обаче реално, когато съм там, не знам дали ще се чувствам добре или ще ми избият всички страхове, или пък ще прескоча страховете си, защото едно време Майя така имаше страх от всички тези влакчета, увеселителни, от височина и от всичко, и просто в един момент го прескочи този страх, така че може да се случи същото, затова искам да го прескоча. Та днес да видим дали ще прескочим страха от вода. Той е като да ядеш скорпиони и хлебарки. Когато ти дойде така пред устата, вече не искаш да ядеш, но това е точно прескачане на страха. Пристигнахме. Добре, паркираме колата и отиваме да си търсиме лодката. Майя се ядосва, че испанците не могат да карат и винаги паркират на по две места. Не между линиите, а на линиите, които са ограничени. И аз и друг път съм ви го казвала, че те при паркирането са много такива. Почукват се отпред, отзад и тогава вече са добре паркирани. Всъщност те така паркират. Да. Първо, докато не те чукнат, не започват да теглят назад, и докато не те чукнат назад, не започват да бърдат напред. Или понякога, доста често също, ако не чукнат колата, трябва да чукнат бордюра. Докато не опрат бордюр, не. Аз имам не чувството, могат. че дори на шофьорските курсове може би да им го преподават това. А ако не си чукнал нещо, не си добре. Вижте, Пепи, какво ми купи от Амазон. Разбира се, виж, чадър. Чадър за Теслата. Ето така се опъва. Ето. Готино. Много е готино, да. Mm-hmm. Макароните да не забравим. Макароните са важна И част. вижте какво имам. Плавници, за да мога да плувам, защото аз без плавници не мога. Ами така няма да се отдавим. С макарони плавник. Няма начин да се отдая с макарони. Какво друго носим? Винаги има начин. Това са ни хавли, шапки, плажни масла. И тук е, разбира се, Хладилната част. храната. Водичка. Днеска имаме паста димаре.
Да, днес сме на морска вълна. Да. Цялото меню е италианско-морско. Ето да ви покажа, този е французин, но е паркирал по средата на двете линии. Този се замина и той беше по средата, виждате ли го този? Този и той е французин и той е върху линията. И Ивана, че и другия до него. Кой е он, Иван? Двата. Да, бе, те така Вижте двамата как са паркирали. Място за 4 се окупира от 3 идиоти. Хората какви професионални водолази, аз си ходя с макароните. Да. Пука ли ми? Дреме ли ми? Не. Ето, това са цените за найема на... Абе, тя ми ги каза с 10 евро отгоре, ама... Така ли? Да, каза 90, за 2 часа не знам колко беше, за 3 часа 150. Ей, тук обясняват къде е север, юг, изток, запад. И да не минаваме жълтите шамандури. Да не минаваме шамандурите, къде да си хвърляме котвата. И ако ни спре полиция в морето, да имаме договор. Имаме договор за лодка, ако не спре полиция. Имало полиция. Нашите комшии ни казаха да вземем хапчета против връщане преди 1 час преди да се качим, обаче разбира се, ние забравихме. Ами доста често сме били на разни лодки, кораби, круизи и реално никога не ни е ставало лошо. Но, освен в Бали, там беше обгазяване тотално. И в Барселона, като беше на яхтата. Но сега истината е, че забравихме да си вземем такива хапчета преди това. Дано да не люлее толкова, въпреки че има още тук лек ветрец, това означава, че ще има и леки вълнички. Между другото, оставихме им 200 евро за предплата. Не предплата, а като гаранция. И след като се върнем, ще не ги върнат. Да, само че ако минем жълтата линия, автоматично да ги взимат. Да. И това е нашето момче, което ще ни даде. Може би да се стем с Джапан. Ето ни е лодчицата. Момчето обяснява къде Aquí е tenemos esta котвата. cuerda, Sí. ya está el nudo hecho, ¿vale? No hay que hacer nada. Pondremos esta cuerda aquí para subirlo. En la marcha atrás, Сега marcha продължаваме с adelante. скоростите. ¿vale? Para arrancar hay que tirar de aquí. Se pone stop. Sí. Ahí Момчето ни оставя вече. Vale, ahora pones tú la marcha adelante. Трябва да сме манияк разбрали как се Para случват ti, vale, un нещата. poquito más. Eso. ¿Ves que ya va girando para Си Какво каза? Ако искаме да завиваме наляво, дърпам надясно. към... Ако е наляво, към мен. Ако е надясно, напред. Един вид. Винаги в На противоположната обратна. страна. Ако искаш наляво, завиваш надясно. И ако искаш надясно, завиваш наляво. Нали така? Да. Браво, тръгнахме, Само, че... Каза, че тук в Пуертото не мога да... Да, преди да излезнем оттам, не можем още да даваме газ. Не, че много ще даваме газ, нали? Кева е, така ще се ходим. Супер, с 10 км в час. Глупост. Капитане. Излязохме вече и доста си... Открито море влизаме. Доста водички. Ами, често да ви кажа, определено дата не е моята студия, защото имам страх от това си. Лодката е сравнително мъничка и доста вълнички има. И може би когато ние за първи пъти сме сами, без капитан, без никой. Имаме светонители, които ни всички правила, но като цяло предпочитам доста повече въздуха. Например, качвам с въздита, крути, леле, майко, всякакви населители, капчета и всичко, което е и паркове и вода, и някакъв страх. То не е точно страх, но не ми е приятно. Определено не ми е приятно. Сега ще кажете, защо като не ти е приятно да се вода, и то е същото като защото не ми е приятно, вместо да го провалия. И някога правим неща, които са приятни, но се стремим и мислят, че
да не е чак толкова. Не. О, Майя вече навринчи яко, а? Добре, спряхме лодката. Ами, доста мърда попред. Добре, де. Ами ако решим някъде да пуснем котва, Това ще мърда продължава яко. ли така да мърда? Да, нали? Еми, ако пуснем някъде, ще мърда много. Защото аз сега малко само като я оставя без само с пуснат мотор и я мърда доста. Еми да, в море сме, мърдаме. Може би май Ти ще беше плуваш ли? добре да Точно напред към някой. да си пием капшата, нали? Да. Ами, честно да ви кажа, спряхме лодката, не сме пуснали котва, но аз не мисля, че ще вляза. Тъй като преди седмица, когато бяхме в Сърдиния, в лодката, която ползвахме там, морето беше доста спокойно, а пък сега виждаме, че не плуваме добре, няма смисъл. Определено ще ме е страх. Добре, Майя иска да се научи да кара абсолютно всичко. От багер, трактор, камион, Тесли, Поршета, кон, магаре, лодки и Кораб, самолет. иска следващата седмица да си запазим час да отиде да пилотира самолет. Искам да карам самолет, да. Определено е една моя мечта да се науча да летя, но да летя с самолет, разбира се. Ако мога да се науча да карам и лодка, ще бъде супер. Нека първо да се науча да плувам все пак. Но тъй като живеем на морето, е зона, в която доста хора се изкарват лицензии за лодки. И аз мисля да направя и аз една лицензия за лодка. До нас, между другото, в урбанизацията, където живеем, има фитнес, в който също те учат да плуваш, така че има време. Ще се науча и да плувам, и да карам яхти, лодки и всичко. Ами, човек се усъвършенства, докато е Така е, жив. така е. Трябва да се учим, докато сме живи, на нови умения, на нови знания и на нови неща. Ами, намерихме доста по-спокойно място или пък морето се по-успокои, не зная. Тук е по-спокойно. Мислиш ли да влизаш в водата? Не. Защо не? Страх ме от акули. Айде де. Не искам. Ами тези хладници? Еми, не зная, ще видя. За сега не. Между другото, никога, като се говорим, нали, за това да не спираме да се учим, никога не съм спирала да се уча. Винаги съм инвестирала страшно много пари в мене да се обуча. Да имам колкото се може повече умения, повече знания. Това просто да стоиш на една работа и след като се върнете от работа, да не правите нищо продуктивно. Всъщност, може би 95% от хората го правят това, ама нали, това не е моето мислене и аз не го разбирам. И мисля, че не казвам, че постоянно във всеки един момент трябва да се усъвършенстваме, но трябва да отделим една важна част от живота си за това да научаваме нови умения. И определено до края на живота си ще продължавам да се уча и да инвестирам много пари в себе си. Например, искам, когато стана възрастна, аз съм го казвала, сега пак ще го кажа, искам да се науча да правя цигулки, искам да се науча да правя бижута. А защо не, когато не си възрастна? Ами защото сега има други работи, които искам да се науча. Например, да летя, да карам лодки, да плувам, например. Но определено... А преди това не искаш ли да скочиш с парашут? Да, ще скоча с парашут. Това е един страх, който имам. Тоест, не че ме е страх, но не е нещо, което мога да го направя, да платя за да скоча с парашут, но тъй като е нещо, което ме спира, което е като лимит, ще платя, ще скоча с парашут, ще го направя и ще го направя пред вас. Много е готино. Да, сигурна съм. Просто не е нещо, което си казвам, вау, нали, ще ме изкефи да го направя, но тъй като е нещо, което ме спира да продължа да казвам, че нямам страхове от нищо, ще го направя, за да прескоча този мой страх. Ого, хайде да ядем. Пепи, какво си изготвила? О, това е пекориното от Италия. Да, пекорино. И вижте каква салата имаме. С октопод и скариди. Морска салата. Морска салата. Плодове. И това какво е? Я да видя. Паста ди мари.
С рибатон, леле, каква ти братче. Ами айде, о, и песто имаме, супер. Айде да ни е сладко. Харесаха и много на Майя спагетите от сепия. Хапнахме, не влязохме в морето, но е време вече да се прибираме, защото времето ни изтече и трябва да връщаме лодката. След мъничко ще ви разкажа защо този мирис на бензин и на вълнение в морето ми носят много лоши спомени от Бали. Право на дечицата, нали? Как ги учат? Да, право от малки да плуват. Пепи много се беше постарала с обяда. Хапнахме добре, само че тъй като лодката се пали доста трудно, ние не я изключихме и ни миришеше доста на бензин. И този мирис на бензин ни напомня на това пътуване в Бали до островите Джили, което беше ужасно. Направо се борихме за живота си. Не зная как оживяхме, беше отвратително с тези лодки, които са от Бали до Джили. Ужасно. Абе, страшно гадно мирише на бензин и когато мърдаме и мирише на бензин, наистина ни напомня за онзи гаден опит, така че следващия път, като се взимаме лодка, ще се търсим с електрически мотор. Айде, навлизаме вече в пристанището да си я връщаме лодката. Айде да си ходим. Между другото, това когато Майя ви разказва за тази лодка, мисля, че имаме влог от там, когато не бяхме още опитни инфлуенсъри, не че Да, сега беше сме много опитни, но да, цялата лодка повръщаше, всички бяха бледи, имаше деца, може би около 3 часа стояхме в открито море, беше доста бурно, обгазяващо, нямаше къде да излезем на палубата, миришеше на бензин, като мишки се чувствахме, които са на средата на морето, обгазени. Абе, гадно беше. И аз от тогава получих доста така сериозна травма и всеки път, когато ми замирише на бензин и мелюшка морето, си спомням за това нормално. И така, но когато пътуваме по света, например в Филипините пък имаше много крастави кучета и на мен на кръка ми се получи една дупчица, като хапване уж беше отначало и си мислех комар или бълха или нещо. Обаче върнахме се тук в Испания и започна това нещо да дълбае от кръка към коста на кокала навътре. Стана голяма дупка с гной, с всичко, изследваха я, махаха там бялото, изрязваха, правиха. Сигурно година и повече се борих с това. Остана ми белек, но резултата беше, че явно... Как го махна? Как го махнах? С много ихтиол и с много постоянство. Много ихтиол. Така че като пътуваме по света, се случват понякога и такива неща, неприятни. Идваме си с болести, с работи. От Филипините, от краставите кучета си нося този белек на кръка. Добре, заминаваме си. Страшна горещина е, охлаждаме колата, защото пише, че е вътре 60 градуса. И в момента вече е на 45. Охлаждаме се и ние, и колата, и се заминаваме. По принцип ходим по лодки, по Египет сме ходили, по Сардиния и по други места, навсякъде. В Тайланд си наехме частна лодка, в Турция си наехме частна лодка, въпреки че в Турция не плувахме. В Тайланд беше много хубаво и може би като това беше една от първите ни дестинации и сега вече като професионални туристи, хора, които пътуват, ми се иска пак да се върнем в Тайланд. И може би ще го видим с друг, още по-красив поглед. Хайде, тръгваме си. Заминаваме. Айде, направо доста мърдаше морето, честно да ви кажа. Следващия път, като си вземаме яхта, ще си вземем голяма яхта. Тази без лицензия не мърда. Мърда и мирише яхта. Не си е работа. Не си е работа. Отиваме си към вкъщи и извода, според мен от днешното кратко видео, е, че трябва да прескачаме страховете си. Макар и да не се получава, то да не спираме да опитваме, да се получи. И не само да прескачаме страховете си, а и да опитваме нови преживявания, защото реално не знаем какво ще ни хареса и какво няма да ни хареса. В случая не знаехме, че представяхме си го по-хубаво, честно да си кажем, но няма как да разберем, ако не пробваме. Така че нека да пробваме различни неща
Следващата експириенс ще бъде или да карам самолет, или да скачам с парашут. Да. Чао, чао и до утре! Чао, чао!